Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, знаете си работата. Ако желаете още реакции на TikTok, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И да не забравим да благодарим на нашите партньори от WinBet и за това, че те ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Ползвайки който вие получавате първоначален бонус до 100%, който може да стигне до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Бонусите важат само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Първият разговор с срещата. Цял ден не ми звъниш. Какво стана на срещата вчера, кажи ми. Айде, клюкарстването. Ами, отидахме на ресторанти, на кино. Висок ли е? Да. Добре. Сигурно е хубав, нали? И много се радвам за тебе, мима. Много се радвам, наистина. Наистина много се радвам. Айде вечера ще не разказваш, че сега трябва да оставам, имам да се оправям още и косата ми е мокра. Кво? До сега мрънкаше, че искате да говорите. И изведнъж вече си заета. Моля, женска работа. И малко ногтите си оправя, че трябва да се лакирам. И вечера съм ги събрала на кафето. Всички ти да не разказваш какво е станало, нали? Добре, целият град да разбере. Айде. Ужас. И сега ще почне... Герганума. Тая Мария си е намерила приятел. Ето, да клюкарства. Да, висок, бил, хубав, бил, тило, но и... Ни пак ти приятелките. Тя е, нали, грозна, кой знае какви си ги намира и тя ни са близъби тигари. Ма, интриги. Сега ще го видим и вечер, ще го покажа на снимка. И така, а я ще оставам, вечер ще се видим направо. Как ще започне да завижда? И сега майка ще дойде да даде пари, косата ми е мокра и направо ще извъна, като тръгвам към кафето. Да, да. Добре, айде мила, айде. Айде сега в кафето. О, козла, брат. И това сме ние. Хубаво ли е? А, добре. А така, нисичка, не? Добре, бе. Задника и вика. Добро, брат, добро. Аз се видях на снимка, ти ме покажа, добре. Ше, за събота остава оговорката, не са направил, нали? Да, бе, събота съм на линия, няма ядър. А така, шест. Това, брат, ще пусна един филм. Кво? Ще гледам. Филм ще гледам. Направо на събота, брат, ще звънна. Хон, дърите ми ще обясняваш повече, брат, как е минало. Хубаво, добре, брат ли, айде, чуваме се в събота. Айде, айде. Евала. Иване. Отписвай го Димитър, брат. Той стана чихал. Първи ден. Заеби тая работа. В събота само аж до. Няма да идва. Нали? Сега, брат. Голям пераз. Замина. Отпишвай го. Ай, брат. Тъй то. Трябва да се правят компромиси от двете страни. Трябва да има и разбирателство, и ако си преценил, че ще бъде по-добре да прекараш време с половинката си, това не те прави чехло. Сега, ако вече едната страна твърде много натяга и не позволява на другата нищо и той слуша като котренце, заминал е. Какво да го правиш? Но такава връзка, не си е работа. По някое време на човека, който е почехала, ще му стане много тегаво. И това все ще избие на някъде. По лошия начин. Аз всичко разбирам, само не знам някои работи. Ами види, че всичко разбира. Аз лично нещо, което съм забелязвал най-често, което един недостатъчно добър електротехник прави. Когато има ключ, ето тук, и е сложил контакта ето тук, а не под ключа, да върват в една линия. Мале това на колко места съм го забелязвал. Седи толкова грозно, аз който обичам симетрията, просто ми бърка в здравето. Да, врата е Дубай малко. Дубай вика. Малко. Да, врата е Дубай. Малко тук пиришкото проговори от масата. Тако, я кажи, твоята рибка как се казва вкъщи? Минджо, тя има аквариум. Кой има аквариум? Кво? Рибката. Тя как се казва? Минджо. Как? Минджо. Минджо? Да. Добре. Чакайте да пине работа, че не мога просто да го проумея. Аз не мога да разбера с този живот какво се случва, какво става. Никой не знае. Може да обясни някой какво вещество, същество има толкова в тоя боб, че да ви прокарва така. Преди няколко дни бех направила боб майка. Кой ял, кой се изпосрал? Два дена подред такива изтребителни картешници. Два дена просто не знам как съм спала. Като черна станция. Такова чудо, велики. Такива автомати просто не сте чували никога.
Мале, мале! То не беше на развалени яйца, то не беше на мухлясала лазаня, то не беше на раздясала стомана, то не беше на изгоряла гума, то беше велика смрад. Добре, че нямам такива проблеми. Не, че съм ставала да отварям прозорците, тук ароматизатори, проветрявам, пръскам, измирисам цялата къща, няма за измирисване, няма измирисване, това се едно. Това имаш скумс, бе, скумс. Тежка смрад. Като пръдне и те отравя на всяка, направо сърцето ми изкочи и душата ми се отрови. Де, де, това, а не го пожелавам на никой. Значи, който не може да яде боб, не му понася организма. Да не яде! И след това е после като изтребител на картешлица, по-добре да не яде. По-добре да не яде, защото миризми, аромати, най-различни, направо човек да се задуши, човек да се разболее. Това не е нормално. Да се разболее, вика. Аз вече почнах да сънувам тия дни, как някой яде боб и подскача и пърди и се стряска и се събужда. Със сигурност не завиждам на момичето. Аз мисля да я питаме за адреса и да съберем пари да й пратим ароматизатори или противогазна маска. Жената реже, дядото от комунизма гледа телевизия. И той го знае. Да, да, планетата е плоска. Спаски! Подай ми една бира. И салата. Саша му я хвърли. Ау, как си знаех! Това по-учтиво с жената. Че иначе... ще има тукати. Okay, no way this is true. Like they say, you stand here and stare at it for 10 seconds, you're gonna fall. Да, да, за 10 секунди, ако гера, ще паднеш. Това сад да кажа, ще се изтресе само герите. It kinda look like... Okay, no казах ви. This is true, right? Like they say... Искате ли да го пробвам? Чакайте да си го запазя. Възможно ли Ангел Христов да се е прибирал непократно редовно през тези години? Не мога да кажа нищо, брат. Ангел Христов да се е прибирал. Попчето от дупница го раздава махленец. О, да. А, любов, напоследък много жени ми пишат. И какво като ти пишат много жени? Е, нищо, аз им казвам, че обичам само една. А, дай мило. Нещо не е наред. И два дни по-късно. Споко, гребене. Трябва да видя къде съм си оставил другите пеперутки. Тази си я взех за трола. Сът на София, да, идваме сега. Тук ще има кючек, нали? Трябва да те чуят повече хора. А така! Махалата, батко! Айде! Добро е! А така! Залепи стотачката! О, то дори ще излиза цяла песен! Въй! Това трябва да го видя определено! Абе, Иване, на кво къл, бе? На кво може на чанти и обувки? А! What? Абе, Иване! Аз предлагам тези неща да ги хвърлиш и да бягаш от тези русалки. Добре, това и мен не заболя! You are one big frog, you know that? We've gotten a lot of comments asking about her eyes. Frog's eyes are very different than people's eyes. Хвай тази жаба, бе! They only see in greens and blues. She would see the world something like this. Frog's eyes allow them to see 180 degrees around them without having to move their head. Fair warning. Мале! I would look away. Тези виждат frog's eyes do something толкова really много. Odd. Frogs don't chew their... Това е много яко. 180 градусова клетка. Машаллах. Машаллах? А... Бъква! Атака! Брат, пусни музика. Пов, купуваш си колонка от България. Сом, сом, док те люби други неко ти си. Айде! Сръбското, дай му! Ама добре, пе! Чакай, брат, пусни музика. Браво, браво! Ти да не си Айкос, вика. Това момиче беше в нас и ме вика, ти да не си Айкос. Що? Викам, що? Викам, да не ти смърда. Вика, не. Много бързо свършваш.
към теб. Лека! Големи гърди, обаче малък микрофон. Ти помниш ли си първия телефон? Сещаш ли си? Сещам се, между другото, първи ми телефон беше в първи курс студент. Беше един такъв тип мида, който се отваряше. И моя беше такъв. Тогава беше мега иновация, между другото. Първи ми телефон беше на 19 години. Сега децата на 4-5 си има телефон, който е на 4, но само говори по него. Просто мога да му звъня. А, ти така си мислиш. На 13 години се вече. Чакай, къде са 13, къде са 19, 6 години. Това е минутата тогава. Разговор струваше 2 лева. Ау! Големи гърди обаче. 2 лева за минута. Това звучи много болезнено. Особено по това време. Как реагирам, когато я верям извън на FaceTime, за да ми покаже колко е взел да пием? Хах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 ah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 
кошка. Кошка? Защото я намерихме на центъра на София. Моля! Как така бе? А той дори е снимал как я хваща. Беше изключително стресирана и дехидратирана и добре, че спряха още две жени. Ами то в София, кой не е стресиран? Да хване, защото тя буквално тичеше към булеварда. След като успяхме да я ловиме с това парче плат, абсолютно веднага потърсиме да й дадеме водичка, защото тя наистина беше изключително дехидратирана и стресирана. И сега ще си имаш яйчица. Също звъна на майка и за да може да попита, тъй като тя е гледала кокошчици. Сложих една капа в банята, за да може да стои на прохладно. Като храна й дадохме жито и също така направих купара от нарязани краставици, хляб и вода. Много добре. Тя направо на ресторанта е попаднала. За мен колко спокойна беше животинката и даже ми позволи да изчиста нослето, защото вътре имаше натъпкани някакви черни мърсоти. Звънах на 7 ветеринарни клиники в София, но само 3 от тях се занимаваха с птици. Незнайно как и на 3-те хората, които се занимават с птици, в момента са в отпуска. Също така изключително много ще съм благодарен, ако ми дадете някакъв съвет какво да правя от тук нататък. Я да видим в коментарите. И чакай поне една година да порасне и след това ми пиши на лично да ти пратя рецепта. Ами, честит нов любимец. Да, да. Как го изшляпа. Няма нужда от ДНК тест. Какво не е наред с това дете? Абе, Боби. Кажи, бе, какво има? Знаеш ли, че косите на ръките умират с полуфакт? Какво? Нещо от моето умри, аз не знам какво да... Абе, Боби. Ооо, не! Не, не си го причинил! Ужас. Имате късте на рука. Ти си успешен, ако имаш учител като него. Не така! Слушай са! Ама той верно я научи! А как изобщо тя стои мирно в колата, не мога да си обясня. Моля, не мога да спра да се смея. Имаш ногти, ама... Не можеш! Не можеш! Тая реакция. В такива ситуации това, което правя аз, е просто и така да натисна с пръсти отгоре да задържа малко повече, просто да го отлепя. Така. Оф, госпожа да ти е преподавала Антония на брат и сестра ти. Петракова. А, така. Да. С тази фамилия, тя не е много често срещана. А ти случайно да не си сестра на Тони Петраков. Който е бил да, всъщност, малко палав и я е побъркал. Още като те погледнах и веднага се сетих. Ма той Тони какво дете беше просто. Ма дете за пример. Номер едно просто. А тя не е, така ли? Ами да. Той ма на всички олимпиади ходеше. И се дипломира с пълна шестица. Какво да ти разправям? Ами, такъв си е. А ти? Каква си? Ами ти, млада госпожичке. Какво аз? Притесни се. Ти не бе ли си се метнала? Прилежна ученичка ли си? Май не. Ами, ще се видим и те. Много поздрави да му пратиш. И прекрасно дете, значи. И сега автоматично значи, че и ти отиваш на всички олимпиади. Честито. Не, ще стане много лошо. Чуете, че пръднах от напрежение. Няма никакъв проблем.
ще стане. Толкова ли е стресна? Ей, значи ще го убием и малкото хулиганче. Майка, когато взето ви закъснее с 5 минути. Стана. Няма аз да стоя цяла вечер будна заради него. Нали? Къде си бе, сине майчин? Аз няма цяла вечер да стоя да будувам, да те чакам да ми се прибереш. Да, то вече слънцето изгряло. Къде ми скитосваш? Иначе няма да го чакам. Цял ден те няма, цял ден. До 5 минути да си се прибрал, иначе не отговарям. Разбрали, момченце? Ще ходиш при баба си и дядо си, май ми се струва. Утре съм на работа. Там ще си за колкото си искам. Да си се прибрал 5 минути, иначе не знам. Заключвам вратата и не ме интересува. Айде. Ще ти изхвърля дрехите през прозорца. Цяла вечер ще ми скитосва. Къща си няма. Е, това ми е любимото, някой като го каже. Малкото. Айки! Кажи би, тати! Ако още един път ми се оплачат от тебе, госпожите в детската, забравяш, че съм ти баща. Добре! Хо! Изя! На следващия ден. Остава. Тати, как беше днеска детската градина? Кой си ти? Лека! На 15 години не те ли е срам да пееш тези неща? Yeah. Вие поясте. Съм отресена на мозъка и не съм добре. Имате ли визуална прилика с брат ви? Не. Не. Брат ви? Абсурд. Не. Абсурд. И то с некой е подпинал. Хората, тук ще приключваме с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!